Тази река ни насърчава да продължаваме. Never give up. И никога да не се отказваме. Be more than overcomers. Да бъдем повече от победители. Believe for the big things. Да вярваме за големи неща. Don't look around yourselves. Не гледайте около вас. Thinking, oh, we're so small. И да казвате, о, will we ever grow? Някога ще пораснем ли? God thinks big. Бог мисли на едро. He's the creator of the whole world. Той е създател на целия свят. Often when we're driving along in the car at night. When we're driving in the car at night. Когато сме на колата, нощи ми гледаме звездите. Особено в България, където небето е толкова красиво. All the time, God, how great you are. И всеки път си мисля, Господи, колко си велик. Тази цяла вселена си създава. And I think sometimes you can't perform one little thing for me. А по някой път си мисля, че ти не можеш да извършиш едно мъничко нещо What за мен. What a selfish thought. Каква егоистична мисъл? How negative of God. Колко негативно да мислим за Бога. We need a bigger picture of who God is. Трябва да имаме по-голяма картина за това кой е Бог. I say that again, we need a bigger picture of God himself. Имаме нужда, отново повтарям, да имаме по-голяма картина за самия Бог. We need to live in the awe of the Creator. Ние трябва да живеем в страхопочитание към Създателя. We need to really believe that all things are possible. Наистина трябва да вярваме, че всички неща са възможни. Всички е възможно чрез Исус Христос. You see, the Lord has brought us into a promised land. Бог ни е довел в обещаната земя. It's the city of God. That's another way of looking at it. Това е Божия град. Това е друг начин да го наречем. In the promised land, we have all the water we need. В обещаната земя имаме толкова вода, колкото ни е необходима. It takes faith to seek out the pools of water. Но е необходима вяра да видим тези. It takes faith to see the streams flowing. И да видим тези реки да текат. But God is a God of the possibility. Но Бог е Бог на възможното. Not the impossible. Не на невъзможното. We need to hear more real sermons about Jesus. Трябва да слушаме по-реалистични проповеди за Исус. Jesus is the reigning King of Kings and Lord of Lords. Исус царува, Той е царят на царете и Бог и Господаря на господарите. He's your king and my king. Той е твоя цар и моя цар. We are part of a vast army. Ние сме част от една огромна армия. Our army is taking land for God. И нашата армия завзема земя за Бога. Our army is pushing back the powers of darkness. И тя отбутва силите на тъмнината. Because we're always working in the stream. Защото ние винаги работим в това, тая река. And the Lord says, go deeper. И Бог казва, вървете по-надълбокото. Go so deep that you don't have anything left of yourself. Идете толкова надълбоко, че нищо да не остане от вас. That you have none of your own resources and you can rely on. Да не остане нищо от вашите усилия, от нещо ваше, от което да уплавате. Go so deep that the water is over your head. Толкова надълбоко нагазете, че водата да прелее над главите ви. That you're out of your comfort zones. Comfort zones. Out of comfort. Но ние сме в нашите зони на удобство. Take a risk and swim with me. Рискувайте и плувайте с мен, казва Бог. Trust me. Доверете ми се. I will help you. Аз ще ви помогна. I will not desert you in your trouble. Няма да ви оставя във вашите неприятности. I am forever with you. Завинаги съм с вас. Says here, God is within her. She will not fall. God is in us. We will not fall. Бог е в нас, ние няма да паднем. Do you believe it? Вярвате ли го? Because if you do believe it, you know who he is in you. Защото ако го вярвате, вие знаете кой е той във вас. There is a power in us. Има сила в нас. That power is continually working every day. Тази сила непрекъснато работи всеки ден. It never stops. И никога не спира. The power of God. Силата на Бога. Working a good work. Работи добрата си дело, доброто дело. Never stopping. И никога не спира. Until God completes the work he has in our lives. Докато Бог завърши работата си в живота ни. That work is a good work. И тази работа е добра. It's purposeful. Тя е стигна. It's planned in heaven.
И тя е идва в небето, планиране в небето. Do you know that every life here? Знаете ли, че всеки живота на всеки един от нас is held in God's hand. Бог го държи в ръката си. He loves your life. Обича, той обича вашия He живот. Says, let me take it. И той ми казва, дайте ми го. And you'll eat of the good of the land. Нека да го взема и вие ще ядете от тласината на земята. God does not fail his children. Бог не проваля децата си. Many earthly fathers fail their children. Много от земните бащи провалят децата си. But God never fails. Но Бог никога не го оправи. He is always there for us. Той винаги е там заради нас. I've been a Christian now 50 years. Аз съм от 50 години християнка. God has never failed me. И Бог никога не ме е предал. I failed him. Аз него съм го провалила. I've lacked faith in him. Изоставила, не съм имала вяра достатъчно. I've even got to some times of unbelief. Дори съм имала време на неверие. Not that any of you would ever be there. Надявам се, че никой от нас не е бил там. But God never left me. Но Бог никога не ме остави. And everything I've walked through. И всичко, през което преминах. God has at the end of it put a hand of blessing on me. И накрая Бог постави ръка на благословение върху мен. When you read the Bible, когато четете Библията, you will read about latter rains and former rains. Ще четете за ранния дъжд и за късния дъжд. You know you get those early rains in the springtime here. Знаете ли, имате тези ранни дъждове през пролета, когато фермери, стопаните си, земеделците сеят семената. And when the rains come, something is happening under the soil because they're beginning to germinate. И когато завали дъжд, започва да покълва тези семена. Life takes place. Започва да се ражда живот. But as they're coming up to the surface, и когато излизат на повърхността, you get your hot summers. И през горещите лета тук, you might get some drought. Може да има засушаване. You might get some things that come against the plants. Някои неща могат да повредят, има неща, бури и други неща, природни стихии, бедствия, които могат да повредят растенията. There are some little worms that try to get to the roots of the plants. Има различни червичета и вредители, които искат да изядат корените на растенията. Има и малки. There are some little grubs that try to eat away the leaves. И малки такива бръмбари, които ядат листата. And there's even a different sort of grub that tries to get the fruit. Други пък искат да изядат плодовете. And you think that by the end of the season of summer, maybe those plants won't survive. И си мислите, че на края на сезона тези растения няма да оцелеят. But then the latter rains come. Но после идва късния дъжд. The second lots of rain come. Втората порция дъжд. I experienced it last week. Това го преживях миналата седмица. If you were in Veliko Trnava, you'd know what the rains were like there. Ако сте били в Велико Търново, знаете какви дъждове имаше. Streams washing down the roads. Огромни потоци вода. We were not even prepared for these streams. Дори не бяхме подготвени за това нещо. Light shoes, с неподходящи обувки, без горна дреха. We were expecting lovely sunshine for all the time in Bulgaria. Очаквахме чудесно слънце през цялото време в България. But those plants, но тези растения, as soon as the rains come, в момента, в който завали дъжда, they burst out. Те се, как да кажа, се разлистват. And they take on a new life. И нов живот идва в тях. Sometimes we need the latter rain. Понякога имаме нужда от късния дъжд. Do you understand what I'm trying to say tonight? Разбирате ли какво искам да ви кажа? We can go through drought. Може да преминем през суши. We can feel that some things are taken away from us. Може да се чувстваме, че нещо ни е отнето. We feel sometimes we've been uprooted. Или че сме от кърчеви изкоренени. We can't take the pressure anymore. И не можем да понасяме натиска, който е върху нас. Ние сме в пеща. But God never leaves his children. Но Бог никога не оставя децата си там. God promises the streams
the rain, the springs, the pools. Бог ни обещал дъждовете, реките, изворите, резервуарите, водните басейни. And these bring life to us. И това ни носи живот. What is your provision for you? What does God want to give you? Какво искате Бог да даде на вас, да ви снабди? What is your need tonight? Каква е нуждата ви тази вечер? You know that when God formed you in the womb, знаете ли, когато Бог ви образува в утробата, He was there to help you. Той беше там, за да ви помогне. In the same way, even as a frail little baby growing. По същия начин, както едно малко нежно бебе расте, God continues to grow you. Бог продължава да е с вас и да ви възрастява. Now I said earlier, I just had this sense about this church. I've not asked any questions about this church. Аз както ви казах в началото, имам това чувство за тази църква. Не съм задала нито един въпрос за тази църква. Not asked about the pastor. Нито за пастора. I don't even know your wife. Дори не познавам съпругата ви. I saw a beautiful woman when I came in. Просто видях една красива жена. I assume that's your wife. She was full of life. I don't know. Тя е пълна с живот. But the Lord told me that this is a church on mission. Но Бог ми каза, че това е църква с мисия. This is a church that is after young families. Която е с мисия към младите семейства. The enemy wants to take that away. Но врага иска да отнеме това нещо. To destroy that vision. Да разруши това видение. That's his work. Това е неговата работа. To disappoint us. Да ни разочарова. To make us feel that nothing is really happening. И да ни накара да мислим, че нищо не се случва. And God wants to bring that rain on that vision again. И Бог иска да навали този дъжд върху това видение отново. He says, as you lift up this vision back to me. И той казва, ако as you see my presence. Ако ми дадете това и as you call видение отново към мене, and say, Lord, what I want is relationship. Име. I want a relationship with you, Lord. Господи, аз искам взаимоотношение с Тебе. But I can hear you. All that will grow. Всичко това ще You will see people added to you. Ще го видите, че това ви се I saw, and it sounds really strange, but I saw toys. Малко може да ви звучи странно, но видях игрушки, много игрушки. And I think that's a sense of young children coming here. И това е едно такова чувство на много деца, които идват тук. And when I see something like that, I say thank you, Lord. И когато видя нещо тогава, такова казвам благодаря ти, Господи. That thought came from you. Това идва от тебе. I can believe that thought for this church. Аз вярвам в тази мисъл за тази църква. Виждам много деца. Виждам много семейства. Виждам растеж. I don't allow myself to think destruction. Не искам, не си позволявам да мисля разрушение. I don't allow myself to get discouraged. Не си позволявам да бъда обесърчен. What I see is blessing. Това, което виждам, е благословение. What I see is that river will not dry up. Това, което виждам, е, че тази река няма да пресъхне. I will not come into a desert place. Няма да дойда в аз няма да дойда да отида на пустинно място. There is plenty here. Има изобилие тук. And I say God's put good giftings in this church. И Бог е поставил много хубави дарби в тази църква. I want to ask you to do one thing. Искам да ви помоля да направите едно нещо. To seek the Lord for His wisdom for your life. Да търсите Господа за мъдрост във вашия живот. Because the Lord was showing me earlier 1 Corinthians 14. Защото Бог ми показа 1 Коринтияни 1 глава 14 стих. Where it talks about spiritual gifts. Където се говори за духовните дарби. I'm just going to turn there for a moment. И ще отидем там. 1 Коринтияни. It talks about the gifts that God gives to us. 14 глава, 12 стих.
Christ. And it's in starts in chapter 12 to begin with. 12. Започва в 12 глава. And it says, now to each one, this is in verse 7. Но в 7 стих се казва. There is the manifestation of the Spirit to give for the common good. А на всеки се дава проявяването на духа за обща полза. Verse 8. To one there is given through the Spirit the message of wisdom. 8 стих. Защото на един се дава чрез духа да говори с мъдрост. To another the message of knowledge. А на друг да говори със знание. All by the means of the same Spirit. Чрез същия дух. To another faith. На друг вяра. And then it goes on to the other gifts of healing. А пък на друг изцелителни дари. Another miraculous powers. На друг да върши велики дела. Another prophecy. А на друг да пророкува. Another distinguishing between spirits. На друг да разпознава духовете. Another speaking in different kinds of tongues. На друг да говори разни езици. We need to pray for God's gifts in us. Трябва да се молим за дарбите, за Божите дарби. Това? These are for the church. Те са за църквата тези дарби. Each one of us has a gift. Всеки един от нас има дар. Some of us have more than one gift. А някои от нас имат даже повече от една. Some might have 3, 4, 5 gifts. Някои има 3, 4, 5. But they are to work together. Но те трябва да работят заедно. To edify each other. Да се назидаваме един друг. When I brought a word tonight about the church. Когато ви казах това слово за църквата днес. Where did that come from? Откъде дойде то? Откъде дойде? From the river. From the river? From the Holy Spirit. From the Holy Spirit? From God himself. От самия Бог. Because God knows who we are. Защото Бог знае кои сме. And God knows our needs. И той знае нашите нужди. So we need to encourage one another with our gifts. Така че ние трябва да се насърчаваме един друг с. There may be somebody here has a tremendous gift of faith. Може някой от вас да има огромен дар на вяра. You know without a shadow of doubt that God moves mountains. Такава вяра, която да събаря планини, да премества планини. And if you share that faith with others, и ако споделите тази вяра с другите, you will all be encouraged. Всички ще бъдат насърчени. That's why it's good to give testimony. Затова е добре да се дават свидетелства. May your testimonies be one of faith. Нека да бъдат вашите свидетелствата ви от вяра. I believe that my child will be healed. Вярвам, че детето ми ще бъде изцелено. I believe that God is providing work for me. Аз вярвам, че Бог е снабдил работа за мен. I believe that my children will have their needs met. Вярвам, че нуждите на децата ми ще бъдат посрещнати. We need to speak out the word. Ние трябва да изговаряме това слово. And speak it out to one another. Един към друг. And this edifies the body. И това назидава тялото на сърчето. I love to have the spirit of encouragement. Аз много искам да имам, много харесвам да имам дух на насърчение. You know, what I love is, can you imagine somebody wanting to swim? Може ли да си представите някой, който иска да плува? And there's a big board, a plank that they have to walk on. Една дъска, която те трябва да тръгнат. And I'm coming behind them saying, off you go. И аз им казвам, идвай. Go on. Айде, продължавай. You can do it. Можеш да го направиш. You can believe it. You can die. Дъска, можеш. And at the end, да се гмурниш и накрая. Този тръгва човек. That's the spirit of encouragement. И този човек се хвърля във водата. It's not control. Това е духът на насърчение. Това не е контрол. It's saying, I believe in you. Това всъщност казва, аз вярвам в тебе. I can see your gifting. Виждам дарбата ти. I'm here to say, yes, you can do this. Аз съм тук да ти кажа, да, можеш да го направиш. We all need to exercise the gifts. Ние всички трябва да упражняваме дарбата. To have confidence to move. И да имаме увереност да се движим в тях. And actually do something for the Lord. И така да вършим нещо за Господ. There are strong people here. Има силни хора тук. And I believe those strong people need to get back into the river. Вярвам, че тези силни хора трябва да се върнат в реката. For the refreshment that you deserve. За освежаването, което заслужавате. So we're going to have a prayer river here tonight. Така че може да имаме молитва. Anybody want to be in the river tonight? Всеки,
има ли някой, който иска да влезе в реката тази вечер? One hand wants to be in the two.